които са, които са млади, които разбират и се радват на нашата музика и това ни помага. Това ни помага без никакъв финансов такъв. Единствено около на енергията, на която искаме да композираме и да си имаме така и така. Всеки е минал през този път, харт из прот. Интересно, че имам всичко, нали? Всичко се случва и всяко стила и музика и смисъл са събрани от много хора и те се спре нещо различно. Наистина от сега. Това нещо има късмет, нали? Да, Боже, че си. И така, моля да ви представя с най-голямо удоволствие братята близнаци Константин и Александър Владигерови и Стоян Yankulov Stunji. Thank you.
Thank you.
Вот так вот, как мы пили, и там, и там, и там, и там.